Здравейте, аз съм Антония Антонова от DinarBG. Вали, както се вижда, но това не ни пречи да споделяме музика, емоции и култура по улиците на София. Останете с нас! Здравейте, приятели! За трети ден споделяме музика, емоция, култура. Да започваме с музика и да направим София европейска столица на културата през 2019-та. Изявите в рамките на така, тази инициатива, която подкрепя българската музика, защо го направихте? За нас е важно да българската музика да получи по-широка трибуна, да се знае, че тя съществува. В България се правят доста приятни и хубави неща, да право казано, просто малко от тях виждат бял свят. Преимуществата на спонтанното свирене така в градска среда, както се случва тук на този фестивал, пред така другите типове музикална изява? Ами, винаги има преимущество в спонтанното пред заученото и спипаното. Нали, има такава поговорка, по-добре фалшиво, но наживо. Млади, свежи момчета, добре облечени, много се радвам, че има такива музиканти в София. Как се чувствате в този дъжд? След малко ще свирите на живо тук в рамките на фестивала Споделяме музика, емоции и култура. Ми дъжда няма да ни попречи да споделим нашата музика и емоция с хората, които са тук. Много се радваме, че подкрепяме подобна кампания, нали? И се радваме, ако повече българска музика се слуша изобщо. Беше нашия трети флашмоб концерт в рамките на кампанията Споделяме музика, емоция, култура. Очакваме ви утре на нова локация в подлеза пред Софийския университет Климент Охридски с нов състав, много нови изпълнители от най-различни жанрове. Очакваме ви, елате да ни чуете!